Участници в играта Тото 1 от 10 от 10 срещи и поради отлагане на футболната среща между отборите на Борнемут и Милол, включена в 104-тия тираж, ще изтеглим служебен резултат. В сферата са заредени 4 топки със знак 1, 3 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. Пожелаваме ви успех! И така, топките вече се разбъркват. Изтегленият знак е 1. Честито на всички печеливши! Също поради отлагане на среща в играта Тото 1 от 10 от 10 срещи, включена в 104-тия тираж, ще изтеглим служебен резултат за изхода от двубоя между отборите на Мидълсбро и Ротърхъм. В сферата са заредени 4 топки със знак 1, 3 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. И така, изтегленият знак е 2. Честито на всички печеливши! Поради отлагане на среща в играта Тото 1 от 12 тип 1 Хикс 2, включена в 104-тия тираж, ще изтеглим служебен резултат за изхода от двубоя между отборите на Киево Верона и Читадела. В сферата са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. Сега ще разберем кой е и изтегленият знак. И изтегленият знак е Хикс. Честито!